Ето, Ема, сега те снимам като пораснеш, да се видиш какво си ги лезе. Какво си ги лезе? Ревеш! Ревеш, ще се късаш. Ау, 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 ау. Леле, леле, леле. Леле, детето. Детето реве. Реве, защото му се реве. Наядено, преобуто, реве. Ето, реве му се на детето. Ето го Емето. Сега спря, а? Сега спря да ревеш. А? Гледай косата ти от въртенето на главата на какво ти станала прическата, Ема. Аха, виж си прическата, виж се. Да. Сега млъкна. Сега млъкна. Аха. Ехе. Да, млъкна. Сега даже ще почнеш да се хилиш. А? Ще се хилиме ли? А, бубееме? Бубееме, ще се хилиме ли? Ау, сега са и плезен. Ема. Сега се завъртя. Ето е. Това е нашата Емка-Бемка. Емка-Бемка. Да. Не е на кеф.